градска зона Троян, площата Зраждане и прилежащ терен, улица Васил Левски, както и естетизиране на облика на кооперативния пазар в град Троян и прилежащата му територия. По тези теми дава думата на инженер Николай Хитров. Здравейте от мен. Два обекта, които дългоочаквано започваме активно да работим в частта проектиране. Първата е реконструкцията на централния площад на град Троян. След извършването реконструкция преди повече от 35 години, всички виждаме, че централната зона, площада и прилежащата им част от улица Васил Левски се нуждаят от реконструкция. Троянският площад е известен с две неща. Оригиналната си керамична настилка и много доброто отводняване, за разлика от всички други площади и повечето площади в България. Водейки се точно от тези мотиви, само преди 3-4 дни в София направихме последната работна среща преди да видим проект за централния площад с проектантите от Новиза ЕОД. Това е архитектурното бюро, което в крайна сметка спечели конкурса за централния площад. Като на срещата с участието на госпожа Михайлова, главния архитект на общината, бяха уточнени детайли и посоката на проектиране. Категорично с тази реконструкция на централната зона целим освен реновирането и дообогатяване на отделни елементи на площада, но запазвайки традиционният троянски дух и традиционно използваните материали. Ние ще запазим като цяло орнаментите и растера, както и материала, от който е изпълнен площада. Това ще бъде клинкер на използван основно, заедно с термолющен гранит, значително по-устойчив материал за бордюри, стъпала, използван за площадни пространства, който няма тази деформация и тези напуквания, който има белия врачалски камък, който е в момента, но все пак той е издържал 35 години. Освен всичко друго, проектантите ще вкарат един нов елемент на 4 на 4 метра на отделни места. Ще има елемент от националната шивица. Какъв е неговият смисъл, ще оставя да разгадаете. След това, като видите проекта, на който отново ще бъдете поканени за обсъждане, ще го коментираме тогава. Ще бъдат подчертани с плочи в приятен кафяв цвят, цвета на глината и основните подходи към институции и читалища и музеи. Като цяло няма да използваме материали коренно различни от сегашните. Ще запазим изцяло отводняването. Ще запазим силуета и посоките в площада. Подвижното обзавеждане и така наречените пейки, виждате, че площада в Троян се е утвърдил като място за комуникация. Съществуващите пейки ще бъдат подменени с нови такива, с облигалки, като нов акцент ще са подвижни пейки, които се монтират на специални захващания в площада, които ще дават едно по-широко използване на площада. Тоест, прожекция на кино, те се нареждат, ще бъдат наредени в ред, в който да могат да се използват. През останалото време те ще бъдат по-скоро направени в една гребеновидна форма, така че да е удобно за майките с колички и за другите хора, които ползват площада. В района на Шадравана там ще бъдат направени едни
дървени перголи с пейки, тъй като той се оказва, че място, на което троянецът търси от моря, и младите хора го предпочитат в вечерните часове. Категорично изцяло запазваме съществуващата растителност. Желанието на община Трояне, освен да я запазва, обаче и да я разнообрази. Дървесните, високите дървесни видове ги запазваме. Подмяна ще има в отделни храстови групи и цветя, както и изграждането на един допълнителен зелен остров. Фонтана и водната каскада будиха различни предложения, има различни технологии. Като цяло ще намалим обема на водната площ, т.е. сегашната дълбочина от около 80-90 см ще бъде намалена на около 30-40 см. Ще реставрираме каменната облицовка и общината ще изпълни хидроизолация. В зоната на каскалата ще бъде създадена възможност с две метални мощчета за премостване от двете страни с декинг настилка, което ще бъде един красив акцент на фона на водната площ. Запазваме тази форма, но вкарваме ново съдържание. Новото съдържание ще е в високият и ниският ефект, в енергоспестяващи помпи и дюзи, както и в едно ново осветление на водните ефекти, изпълнено на 12 волта, за да е безопасно. В зоната на площада ще изпълним и две нови инсталации. Едната е след подмяна на водопровода, преди началото на подмяната на настилките, ще бъде изпълнена напоителна система. Много двоумени нямаше. Това, което съществува и е приложимо, е най-доброто. Това са потопяемите пръскачи, които излизат при определена влажност, секторно напояват и се прибират. Освен че е най-економично, това дава възможност и за най-добро поддържане на съществуващите зелени площи, такива, каквито искаме да ги виждаме и през летните топли месеци. И втората подмяна на инсталация, това ще бъде на L-инсталацията, заедно с уличното и парковото осветление. Всички прожектори, всички лампи ще бъдат нови с LED осветители, както и на отделни акценти ще бъде изпълнено художествено осветление. Проектът е в началната си фаза. В момент, в който имаме яснота поне на фаза идейна, смятам, че ще се видим отново, като всички коментари, естествено, за нас винаги са били полезни, за да усетим троянеца как чувства собствения си площад. Това е по тази тема. Съвсем бегло е. Скоро време ще имаме възможност да ви представим доста интересни неща. По оперативния пазар, тема, която малко разбуни като че ли духовите и неговата прилежаща територия. Там започваме от там, откъдето се започва логично в един процес на инвестиционно проектиране. Там започваме от концепция. Тоест, какво искаме, как искаме да се случи и какво досега не ни устроява. Територията на пазара, знаете, че градовете са възникнали там, където е имало тържища. Първо е възникнал пазара, тогава е възникнал града срещу него. Снимки на Троянския пазар може да видите от преди достатъчно наброй години. Нашето желание е да запазим функцията на пазара, тъй като Троянския пазар е много особен. Той има два модела на функциониране. Четвъртъчен и през останалите дни на седмицата. Желанието е да го натоварим с повече функции, да променим неговия облик и да го естетизираме така, че да се превърне едно място посещавано ежедневно от троянци.
като същевременно запазим фирмите и хората, които работят там. В тази връзка, това, което очакваме да се случи на следващата фаза на идея на проектиране, първо, като цяло, минахме през една реорганизация на цялото пространство, поради многото неосвоени площи. Изтегляме, предложението е да се изтегли покрития пазар от към улица Опалченска, т.е. от към Темаркет, с ново защитно покритие. От събеседването, което проведи и управителя на общинското дружество и наблюденията ни, в четвъртъчния ден на хората, които идват да продават на троянския пазар, троянци търсят този вид зеленчуци и стоки като наистина качествени и български, че трябва да има две неща – бус и маса. С настоящия проект акцентираме върху един нов комуникационно транспортен план влизане и излизане в пазара, така че тази зона да може да бъде устроена безпрепятствено в четвъртъчния ден, хората да могат да продават такава каквато им е общо казано технологията на продаване, а в останалите дни това да бъде използвано като един паркинг или за други мероприятия, които са необходими. Пазар, освен всичко друго, е една любима зона за хранене на доста троянци. В тази връзка тази зона за хранене изтегляме в предната част от стълбите на пазара, където оформяме няколко нови заведения, няколко магазини за стоки за селскостопански инвентар, както и ветеринарна аптека. Хората са свикнали, те идват на пазара и те търсят този вид стока. Всичко това го правим с прилежащи площи и с различен вид от гъбки до да има човек къде да седне, с една малко така по-изчистена паркова зона, но с пейки, за да не ангажира хората да търсят задължително покупката на нещо, да седнат и да могат спокойно да проведат своите разговори, защото знаете, че в четвъртък троянеца ходи на пазар и заради това да срещне своите познати и да разменят мисли и идеи. Отделяме като цяло, правим едни нови санитарни възли на място на бившата автомивка на входа. Такова място трябва да има такива, където устройваме една от зоната за отпадъци. Втората зона ще бъде устроена от другата част, непосредствено до заведенията за хранене, където ще може да бъде най-удобно за хората, които обслужват тези обекти. Наясно сме, че тези преустройства няма да минат и без подмяна на инфраструктурата за питейна вода, както и за канализация, както и за електроснабдяване. Представихме няколко варианта, които бяха разработени от община Троян, как ще се случи това времево и как ще бъдат запазени отделните бизнеси. Общо взето стигнахме до три варианта с три етапа, всеки с продължителност не повече от 6 месеца. Имайки опита с малкия пазар и това, което община Троян направи на малкия пазар, тук с малко по-голямата площ, мисля, че няма да срещнем затруднение, като във всеки един етап хората, които по-настоящем са наематели, ще им бъде осигурено терен в близост или няма да ги засегне до последно, така че да могат да работят и да не ги загубим в бъдещето като хубаво и атрактивно място. Целим едно ново покритие. По-настоящем при една анкета, като че площадното пространство, водейки към пазара, трябва да бъдат в една и съща архитектурна среда, а на тази покрита част, съществуваща в момента, покритието отгоре,
което е направено, като че ли е захлупва. Това е троянският термин. То ще бъде демонтирано, ще бъдат използвани елегантни нови решения непосредствено от двете страни пред заведенията за хранене. Общата цел на община Троян е в един кратък срок пазара да стане реновиран, но и разпознаваем и да може на него да се осигурят и други събития, освен четвъртъчната функция, целоседмичното му използване, както и различни други събития от сорта на фермерски пазари, представяне на сдружения на производители на даден тип стоки. Това е което мога да ви кажа на този етап. Обединяваме трите функции – покупка, отмора, посещение, среща. Това бяха темите от господин Хитро. За въпроси, да, господин Марина. Знаете колко важни тия проекти за Троянеца, за облика на градени и чудия момент. Имам три конкретни въпроса. Има ли яснота колко ще струва площа да ремонта и идея от къде ще се намеря парите? Втория за площа да беше пазара на инженерингов. По инженерингов начин ще се прави дизайнерската агенция АДА и тя само проектира, защото на малкия пазар нейният проект е много готин. Всички го проектират. Вероятно ще се прави идеално и на големия пазар. И има ли в заданието на проектантите за пазара изискването някакси да се отреже тази връзка с улица Облачество, която е и обходната улица на Троян. Знаем какви проблеми има там. Отговарям на първия въпрос. Цената на ремонта на площада. Ние съзнаваме, че ходим по тъна клетка, че това е един два знакови проекта, които затова казах в самото начало, че ние вървим така както са вървели в инвестиционното проектиране всички хора, които са постигнали успех. Ние започваме от концепция. Отиваме в идейна фаза след нея като и след това в работна фаза. Цената, която искате и сумата, която искате да чуете днес, е невъзможно да бъде дадена преди да бъде направена количествено-стойностна сметка след работното проектиране. Още повече, че динамиката в последните месеци на строителните материали е седмична. Това, което е днеска, не е след един месец. Идеята ни на този етап е общината време да създаде един качествен проект. Защото площад и пазар се правят един път на 50 години. След което да бъдат остойностени, а източниците на финансиране могат да станат ясни едва когато сме готови с проекта, зависимост от това какви възможности ще има общината да кандидатства. По втория въпрос. Не. Инженеринга в такива... Дали ще бъде възложен на инженеринг? Не. Инженеринга не е добра технология в такива етапи. Тук трябва да се направи подобно както и с площада, да се направи проектиране, да се направи едно широко обсъждане, да се чуят мнения и идеи и още на проект той да бъде припознат от троянци. Инженеринговия подход в тези два обекта не е добро решение. Има още трети въпрос от господин Маринов за улица Опалченска. Всеки един обект трябва да има вход и изход. Той трябва да има възможност за достъпна среда и възможност за зареждане, за да може да функционира.
Ще ви припомня това, което общината направи с малкия пазар, раздели подхода за зареждане от подхода за гости и респективно пазаруващи. И той е доста ефективен. Всъщност в правилата за организация на такива обществено обслужващи места, това е едно от значенията. Това са вените на този пазар. Няма как да се отреже улица Опалченска, тъй като зареждането в противен случай остава само в зоната на кръговото кръстовище вход и изход, което е нецелесъобразно, един път от комуникационна гледна точка и втори път винаги в един обект има изисквания, които са заложени и за съжаление написани с сажди и вода на пожарна безопасност. Трябва да имате два изхода. Да не дава Господ да се използва. Но такива обекти, тук вече така, ролята на проектанта да даде едно елегантно вливане с влизане, как ще бъдат съвместени на трите платна и съответно шлюз към пазара. Така че има какво да се работи в тази посока, но улица Опалченска няма как да бъде отрязана. Аз имам два въпроса. Първият е с какъв материал ще бъдат плочките на централната пазар. Втори въпрос е към кооперативния пазар. Хората са притеснени, които са всъщност приемаме с повърхността на темата. Тези, които са новите наймати в дясно, 50 дипломати, които скоро ги сложиха, се притесняват, че ще бъдат примахнати. Нека да разберем точно кои сгради ще останат, кои няма да останат, защото де факто тези хора плащат най-много и така. И ще има някои обезщетения и ако ги примахнат. На втория въпрос не мога да ви отговоря. Това са взаимоотношения на общински пазари с тези наематели. Мисля да управители на общински пазари. Към настоящия момент съм очуден, че те знаят кои ще се примахва. Ние още нямаме проект в него. Така че да не бързаме, точно заради това да включихме тази тема, за да няма слухове. Да не бързаме да казваме кое ще се примахва и кое няма да се примахва и кое с какъв статут е. Хайде да отидем на идейната фаза първо. Да видим какви са предложенията и къде. Ще се примахнат, точно за да се говори на ухо, затова е хубаво да се казва пред камера и пред микрофон. Да, ще има реконструкция ще има примахнати сгради и ще има нова визия. Това е категорично. Дясната в лявата част, това ще го докаже проект. Да, аз споменах за етапността и че тя е много важна за нас, така че да не изгоним хората, а да им осигурим условия за работа още в самото начало. Клинкер ще бъде използван на централния площад, керамична настилка с най-добро качество. Това е което съществува в момента. Гаранция на този материал е различна според производителите. Де факто клинкера е с около 25 до 30 години. Зависи от експлоатацията и от това какво се случва. Знаете ли защо един интересен факт, защо площада е издържал 35 години и повече? Когато в изкуство са правили тези плочки керамични, тогава им е дошла идеята на хора, които са занимавали с рационализации, че
Повърхностния слой от 1 см не трябва да бъде нито с лепило на плочките, нито с бетон. И те тогава са направили с един шамот с глина и с други съставки. Тоест, когато има температурно разширение на керамичната плочка, съответната фуга тя се разширява по същия начин, а не да се пука. Елементарни решения, измислени от троянци, но вършещи страхотна работа през години. Дано. След демонтажа ще видим. Пробвахме да демонтираме едно каре. Хубаво са захванати. Общо взето за нас е това. Не могат. Един от вариантите, който обмислихме, беше да видим колко плочки излизат от квадратен метър и могат да се откъртят, защото те се къртят. Те са лепени върху бетонова възглавница. Здраво и яко. Госпожа Муканова искаше да. Пешеходния мост в зоната на градинката, така наречена градинка на киното, е по отделен проект с отделна количествена сметка. Той не включва. Там единствено са съобразени вида на настилката, за да кореспондира с площада. Иначе проектът включва всички стъпала до моста. Цялата водна каскада и стъпалата към моста. А там тази зона, където се събира вода, няма невероятна проблем, предвижда се. Той е към проекта за моста, да, предвижда се, там ще има конструкция на моста, прави се една еластична фуга между моста и площада, за да няма деформации. Задават ми сложен въпрос. Знаете, че не можем да предположим кога ще сключим един договор с изпълнител, конкретно за СДР, дали процедурата няма да бъде обжалвана и колко време ще отнесе това. Намерението ни е естествено да започнем още през следващата година. Но намеренията отдохва не се покриват с това, което се случва. Но такъв е закон, изпълняваме го. Ако нямате други въпроси към господин Хитров, да минем към следващата тема.